Здравей, Нико! Сега ще ти покажа къде играем в футбол. Ето ги, Нико, малките врати, където и ти ще играеш в футбол. Ето ги големите врати, където играят и деца. Ето, Нико, там моята кола, където си ме паркирал. Ето тук горе има една много хубава къща. Ето виж, едно малко момченце като теб играе с бащата си. Виж, там има едно кученце и той играе в футбол. Виж, Ник. Ето това е моят приятел Абдел. Той е от Марокко. Всички играят в футбол. А ти, Нико, играеш ли в футбол? Искам да станеш много добър футболист и да се научиш да плуваш, Нико. И те чакам да дойдеш тук да си играем заедно. Ето долу може да си играеш баскетбол, ако искаш. Може да караш колело. А виж, Нико, тук даже и момичетата играят в футбол. Едно момиченце кара колело. И сега, Нико, се борят. Ето тук си паркират колелата. Ето тук се събличат. Тази маса и започват да играят. Сега, Нико, виж как ще вкарат гол. Хоп, хоп, да, обаче момиченцето взе топката. А виж, Нико, кученцето как тича. С топката в устата. То се казва Юки. И от Япония. Юки. Юки, Юки. Където Ника сега ще отиде да вкара гол. Юки! И така, Нико. Днес аз потренирах. Сега ще отида да се изкъпя. А сега ще покажа на мама една много хубава къща. Ето е тук горе. Голяма и хубава къща. Ето го там в дясна и трамплина, където скачат децата лятото. Скачат в него. Ще играят. Ето го и слънцето, Нико. Сега е късно, обаче слънцето сега е излязло и цяла нощ така ще бъде светло. Тук, Нико, може да си играме по цяла нощ. Ето така. Защото е светло. Нико, чао, много те обичам и ще ти направя второ филмче. Чао!